Видео? Ето, Марти яде банан на новото се столче. Силно казано яде, още го гони. Опа. Да, още гони банан. Марти гони банан. Оп. Оп, оп, оп. Мама ще помогне, защото банана изпях. Дай да покажем как ядеш банан. Хайде пак. Той го сучи. Майди, хвани ти с ръчички. Ето, хвани с ръчички. Ще го пратим на дядото. Оп. Иначе му харесва много. Хубаво ли е? Чакай да покажем новото столче. Ето, Марти на новото столче. Марти! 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 Тати, я покажи. Ей, тати! Айде бананчик. Айде, мама помага. Хоп. Айде, Марти, сега сам. Хоп! Чакай, ай помощ от публиката. Много бягат и бананчик. Ай. Почти. Чакай, мама. Не да отгълташ целият банан.